Милка, толкова нежен и изпълнен с най-доброто от Алпите. Толкова истински, че само едно парченце ще те отведе там. Милка, едно парченце и си там. Милка, винаги до вас в добри и трудни времена. Любимите ви шоколади Милка сега с до 11% по-ниска цена. В много магазини. Разшупи ситуацията! Нескафе 3 в 1 с неочаквано добра комбинация. Казвам се Петко Петков от Враца, на 24 години. Работя като оператор на машина. Не предполагах, ще спечеля. Наградата мисля да си взема апартамент, защото живея под наем. Това е приятелката ми, Поля. 100 000 лева са много пари. Никога не съм виждал толкова пари на едно място, но въобще не съм си ги представил. Сега са си мои и ще си правя просто каквото си поискам с тях. Повече на bigcash.bg. Благодарение на Global с подкрепата на MTEL и Viva.com. Nestea Vitao green tea is made of carefully selected tea leaves from India. Then we blend it with fruit to make it so delicious. And Nestea Vitao contains natural antioxidants that help protect your body against oxidative stress. But that's theory. Let's turn to practice. Nestea Vitao зелен чай. Разчиташ на истинска защита във всеки момент. You see? It works. Имаш ли хоби? Скандинавска литература. Смятам, че Хенри Кипсен популяризира модерната реалистична драма с пиеси като Дивата патица. А Кнут Хамсун? Кнут Хамсун? Кнут Хамсун Получава Нобелова награда за литература. Общувай неограничено с новата пакетна услуга Viva.com Trio. Говори неограничено от мобилния телефон. Говори неограничено от домашния телефон. И стартирай неограничено с високоскоростен интернет. Всичко това в едно с Viva.com Trio. Това ще е твоята стая. Това вече е моята стая. Dynamics. Презареди си, Дейв.